Здравейте, приятели! Ето един десен фар от Audi Q7 4M, който е при нас за ремонт, смяна на дневната светлина с нова. Както виждате, вътрешната долна секция на дневната светлина свети в златисто, кехлибарено. Доста загрозява визията на автомобила. Ще ремонтираме фара, ще подменим дневната светлина с нова, ще дадем съответната гаранция за услугата. Ако имате нужда от съдействие, може да ни откриете в град Плевен, Галактика Automotive LED. Благодаря за вниманието, до скоро! Здравейте! Ето го завършения фар от Audi Q7 4M Full LED, който вече е с подменена нова дневна светлина. Напълно функционален. В момента правиме краен финален тест преди издаването на фара към клиента. Фара е ремонтиран, готов за монтаж със съответната гаранция. Ако имате нужда от съдействие, ние сме на среща Галактика Automotive LED, град Плевен. До скоро!